Както БГ. Сега ще излезна от играта за маничко, за да ви покажа от Aptoide принцип се сваля по-лесно. Ето това приложение. MKP Master. Кирката. От MKP Master, като влезем в него, можем да свалим супер много яки скинове. Ето и на мен ми влезе направо в Майнкрафт. Тук вижте. Правя го на Survival. И слагам примерно Сида 3 деветки. И сега ще ме пусне 100% в едно село. Ето, казах ви. Като отворим MKP Master, ето, виждате ли отстрани? Левела си го усилвам на 2000. Тук мога да е на нощ и ден да го устройвам, а пък тук си правя оръжия. Оръжието, за да ви е по-силно, натиснете и това копченце и тогава си го вземете. И така също с бронята направете.